съм пиян, бе, ти не знаеш. Ние не можем да преодолем. Не, такова е. От 2 до 6 една школа съм пак на него. О, 100% ти си бил мастика, ще е па. Thank you.
братя. Не узебил. Не узебил по трагедию. Видел ли си я узебил по трагедию? Някой я узебил. Кой ти вика? Се потяга. Що го са ми знато? Много цъфти. Тога явно не съм много пия. Вау, културно. Ей го да е отговора. Чудеса. Чудеца. Чудеца не вярвам на учите. Треп. Ай, матрошка, поиграй малко. О, тук е хубавата парзолата тя, да. Не, много хубава беше, че не са парзолата. Е, тук е най-хубавата парзолата са, да. Тук е уникална парзола. Това е, къде по-долу? Не, бе, сериозно. Ти на по-видното ястието, не знам, скъри. Тук беше, хубавато. Треп. Беше забит на еднакъв. Да. Шмаска е качен гледа му един. Там. Ще шипан. След 1 км карайте на трак. Мало само. Е, тук е ботва. Тинг, тинг, тинг. О, да е. Да, ама ни е хареса. Ши, ши, ши. О, коя да ти го отричи? Снимал, пиано. Та булка е до тебе, не знам какво съм снимал. След 300 метра, карайте на трак. Ти там виж, че съм мал. Карайте на трак. Даже мал. Ти го се има. Бре, само за малко, не бе. Да погледваме, но се е. Шибай ги! Ето с мост са го направили, Майо. Да. На много години беше ще ми... Беше папа на мост. Туда, Майо. Ето са го направили. Как го влезе на това, че ушилях пенния раз? Повече ми купили това номер. Ще го дам ли? Знаеш ли са? Пенния раз. Ти в сграда ли беше? А, Боби, вътре ли ще да биде подяване? Няма. Много горещо.
Сараево. Играет новое.